Привет, приятели! Днес си купих нещо. Аз чаках вас да... Така. Първите две си ги купих. Ето, тези сега вътре. Аз съм ги... О, приятели, вижте! Чадърче с кукла и обувчици. Така, следващото, което е... Сега... ще отворим и второто. О, приятели, второто е с куколичка, бутилка и бели обувки. Супер, тъмън, страхотно да го отведа на 27 юли на Китен. Защото ще ходим. Купих си щипка от тези най-известните. Купих си също ето това гетанче. Малко съм ги отпаковала и тази чантичка, вижте колко сладка. Малко я нацапах, защото не си я носи. И мартеничка. Приятели, това беше всичко от мен. О, също чакайте. Искам да ви кажа, че ето тези ги имам. От Max турбичките, приятели. Запомнете, купувайте си всеки ден Max турбичка. За 12 лева са двете по-голямите, а малките са 7 лева в село Самураново, Гризли Маркет. Обичам. Ние се обичаме, обичайте се и вие.